В днешния епизод на подкаста Истории за климата 66 или 67, не съм много сигурна, но това е въпрос само на номерация. Казвам здравейте на София Касидова, една дама, която владее банковите тънкости, включително когато говорим за много важната, не само през последните дни, тема за декарбонизацията на индустрията, за зелените инвестиции или инвестиции в чисти технологии, в чисти производства. Човек с опит и поглед в темата, дългогодишен, бих казала. Здравейте, София, как сте? Добър ден, здравейте! Радвам се да участвам в вашия подкаст и да споделим мисли, да засилим внушение за важността на този процес, така че очаквам първия ви въпрос. Истории за климата. Подкаст на Юлиан Попов и Център Европа директно Стара Загора. Първият ми въпрос е: аз благодаря за това, че отделихте от изключително натоварената си програма, за да можем да поговорим по-достъпно за хората, които се интересуват от темата. Първият ми въпрос, разбира се, ще бъде свързан с Българска банка за развитие и това, което тя има като политики и като инструменти да подкрепи процеса на. Не искам да използвам думата зелена, защото на моменти се натоварва и с отрицателно съдържание от много хора, които може би не искат да отделят време да влязат в детайли, но Българска банка за развитие, която подкрепя трансформацията и на националната икономика, и на местните власти към по-чисти източници на енергия, да речем. Можете ли Да, да ни кажете малко повече какво е правила като амбиции банката и какви са инструментите, с които разполага? да, действително с ББР е единствената държавна банка и като такава ние имаме 100% от капитала ни е собственост на държавата. Нашата стратегия, цели, политики са насочени през последните година и половина, са насочени към финансиране на малки и среден бизнес, осигуряването на достатъчен и разнообразен ресурс. Това е така основната стратегическа цел, която си поставихме с последната стратегия, която между другото изтича в края на тази година. Втора стратегическа цел, която поставихме, беше осигуряването и подпомагане с достатъчен финансов и разнообразен ресурс на бизнеса да направи зеления преход и да декарбонизира своите бизнес модели. Основният фокус отново беше частния сектор, тъй като нашата дейност, макар и като държавна банка, предполага проучване на пазара, оценка на потенциалното търсене, сравняване на различните финансови инструменти, които се предлагат от другите търговски банки по конкретна тема, в случая за чиста и зелена енергия. Тъй като основен принцип на дейността ние не трябва да сме в конкуренция с търговските банки. Затова като целева група излезе наистина бизнеса, не толкова общините, тъй като общините и общинските предприятия не са сред основната ни целева група, а и не открихме достатъчно търсене по отношение на тези инвестиции от тях. В отговор на нуждите и на търсенето на частния сектор, ние структурирахме повече от година вече или почти година един специален финансов инструмент, който всъщност накратко беше със следните елементи. Финансираме изграждането на фотоволтаични активи до 1 мегаватт за собствени нужди и за продажба на електроенергия. Особеното тук и допълнителните финансови улеснения, които даваме на бизнеса, че ние бяхме първи всъщност, които финансирахме 95% от стойността на проекта, което означава, че търсихме само 5% самоучастие. Това е една доста улеснена и улекотена схема. Също така имахме занижени изисквания по отношение на обезпечението. Тая програма беше много успешна. Финансираха се или в пайплайн за изграждане са около 40 мегавата и предстои продължение на програмата с модифицирани характеристики. Така че това е първото от гледна точка на активната кредитна дейност на банката. Има и втора точка. Да. Да, извинявайте, че ви прекъсвам, но изключително внимателно ви слушам. Казвате, че първо сте фокусирани върху малкия и среден бизнес, който винаги е в фокуса, когато става въпрос за финансиране. Това означава ли, че всъщност големите компании, защото пък сега, ако върна малко към
регионалното измерение стана ясно, когато се говореше за декарбонизация и преход към чиста енергия, конкретно за региона на Стара Загора или Маришкия басейн, как ще го наречем, и двете са равни. Още когато PricewaterhouseCoopers правиха проучванията, стана ясно, че всъщност малки и среден бизнес много трудно би могъл да осигури работните места с заместваща заетост. И големия бизнес излезе на преден план, да кажа, нали? И за това беше направен един вид компромис от страна на Европейската комисия да допусне и големите фирми за бенефициенти по териториалните планове. Това означава ли, че Българска банка за развитие, всъщност, защото колкото и да е голям един бизнес, когато говорим за значителни инвестиции, винаги се нуждае от допълнителни Да, ресурси, да. включително кредитни, означава ли, че Българска банка за развитие би подкрепила едни такива инвестиции и на голям бизнес също? Ами въпросът е и да и не. Първо е не, защото отново с префокусирането на нашата стратегия за дейността, последната 1 година и половина, имаме ограничение или така наречения лимит за една експозиция или група свързани лица, която беше намалена на 5 милиона лева. Това означава, че ние не можем да имаме кредитна експозиция, т.е. да отпуснем кредит към даден кредитополучател, ако е не повече от 5 милиона лева. Т.е. това е тавана. Но, като банка за развитие и като институция, която сме призвани да подпомагаме изпълнението на национални стратегически политики и проекти, при наличието на важни стратегически проекти, които държавата определи като такива и ни възложи с мандат, ние може да финансираме и по-големи по обем проекти. Само за сравнение, така и изясняване на темата на слушателите ни, подобен мандат беше примерно програмата за така наречените антиковид схеми. Спомните си, че държавата отпусна безвъзмездни средства, т.е. безлихвени кредити за физически лица и също така облегчени кредити за фирми. Ние структурирахме тази схема, ББРС структурира тази схема и предостави портфелна гаранция на търговските банки. Тоест, това е пример за един мандат. Да, което също е възможно и в случая. Да, пример за друг подобен мандат, но в един по-отминал период от 2017 до така продължават, програмата изтича, но има все още някакви по-малки проекти. Това е така наречената Национална програма за енергийна ефективност, по която ББР финансира мерки за енергийна ефективност на жилищни сгради и обособени такива жилищни сгради в размер на 2 милиарда лева. Това бяха Тоест тук не говорим за бизнес, а говорим вече за гражданите. Това е просто мандат или програма. Разбира се, това са програми от отминали времена, все повече, както и на европейско ниво, пък така и в нашата дейност. Ние не отпускаме грантове. При нас се структурират финансови инструменти, които предполагат, че има кредитиране, т.е. отпуска се ресурс срещу определена цена за определен период, който трябва да се върне. Макар и при ограничени условия, които се търсят в зависимост от темата на програмата. Да, т.е. има възможност, ако държавата прецени, защото мисля, че покрай всички написани и изказани думи около темата за териториалните планове, големите работодателски организации също поискаха среща с правителството, за да уточнят как точно бизнеса би бил допустим. Това наистина според мен беше един огромен, най-вече комуникационен проблем, но става въпрос, че ако правителството бъде мотивирано, бъде аргументирано, може да възложи подобен мандат на ББР и големия бизнес да има достъп до важни проекти за кредитиране. Не, дори не големи и средни бизнес, но това някакси се вписва и добре в визията и на нашия принципал Министерството на на инвестициите и на иновациите и растежа, МИР. Знаете, че министър Стойчева така е радател за технологично иновативно развитие на България като място като столица сред европейските. И аз лично много примерно, така, възприемането и прилагането на добри практики винаги е било полезно. Може би знаете, но по тези териториални планове и финансовите инструменти за справедлив преход, Гърция, например, по плана за инструмента за справедлив преход е представил проект, който е финансиран за разработване на
и финансиране на технологичен център за трансфер на технологии, тематични паркове по тая тема в един от регионите, който е В Козани. северо-западен. Да, точно така, Да, около в региона Козани ние Козани, да. работим с този център. Имаме съвместен проект с тях в момента, защото те създадоха такъв, просто в рамките на териториалния си план предвиждат допълнително финансиране и техният годишен бюджет е 40 милиона евро. Мисля, че Да. няма нужда да кажем какво може да се направи с тези средства, но с колегите от Козани работим от наистина много време и би било страхотно, ако и това беше едно от предложенията, които агенцията е дала да бъде създаден такъв съвместен център и с Тракийския университет, и с Мини Марица изток. И всъщност тя първата стъпка е направена през Института за устойчив преход и развитие. Последен въпрос, защото знам, че сте изключително ангажирана, но засегнахме и Да. местните власти. Малко или много те също трябва да се справят с бюджетите си, с по-доброто им управление. Тук говорим за, че местните власти също могат да инвестират в подобни технологии. София е един от примерите, започвайки изграждането на локални фотоволтаични централи върху покривите на градини, на детски градини, на училища, на административни сгради. Българска банка за развитие би ли подкрепила подобни инвестиции? Има ли интерес от страна на местните власти? Казахте, че не толкова, но все пак някакъв. Да, но все пак има наистина, обсъждали сме през годината и ние ще продължим в тази посока да поручваме интереса, докато се структурираме такава програма и проект, но имаше интерес от няколко общини за изграждане, за финансиране изграждането на енергийни, нека да ги наречем сдружения, тъй като още мисля, че термина не е дефиниран дали са общности или сдружения, в които тези общински предприятия всъщност още изграждат свои фотоволтаични активи, които са свързани, които в пиковите часове използват енергия, като тя е по съвсем различна цена от пазарната, т.е. те да извоюват независимост, от друга страна продават излишъка на пазара. Това въвежда, има технологичен елемент за въвеждане на смарт системи и също за управление на потреблението и на системата. Това са и добри практики от други страни. Също така много позитивен и бих казала устрем и подем при нас в финансирането на такива програми е срещи, които направихме с асоциациите на таксиметрови шофьори. Дори национално представителни са тези асоциации. Те разбират, че трябва да подновят автопарка си с електрически, но затова е нужно изграждането на зарядна инфраструктура. Тоест цяла мрежа, да. Ние сме готови да подпомогнем структурирането и финансирането на такива проекти, особено те, които са публично-частно партньорство с общините. И представете си, или така, нека да помислим и да предпочитаем, че ако това се комбинира съвместно с енергийна общност и системата някак се затвори, това би осигурило наистина една не само стабилност, но и предвидимост на финансираните проекти. Какво по-добре за една банка от стабилност и на финансирания проект? Аз бих изкочила извън преките банкови интереси, защото по този начин ние де-факто подпомагаме редуцирането на въглеродните емисии, нещо, което отново беше препъни камък. И другото, което създаваме много по-чиста градска среда, защото това означава, че целият този смог, който в момента, особено София, има щастието в кавички да приема от по-остарелия автомобилен парк, де-факто ще бъде елиминиран. И самите граждани ще дишат много по-чист въздух. Тоест, поздравления за тази инициатива. Може би наистина по-големите градове, като София, Пловдив, Варна, биха били идеалното място за подобни пилотни проекти, защото всъщност там е по-голям поток и на автомобили, и на таксита, и съответно сградите са доста повече. София, изключително много ви благодаря за времето, което ни отделихте. Осъзнавам колко натоварена е програмата ви. Често може да коментираме тези теми. Аз предлагам също, понеже правим събитие по темата в Стара Загора в първата десетдневка на ноември, ще ви изпратя покана да се присъедините към нас, за да можем да кажем малко повече тук на място в региона. Всъщност, какво би могло да се направи.
Много ви благодаря и успех с всички тези вдъхновения, които имате и дано да успеете да мотивирате все повече. Да, благодаря ви, до нови срещи. Може би и пак да се чуем, за да ни обясните и вие за вашия център повече. Разбира се. Чуйте историите на известни и не толкова известни българи всеки четвъртък в YouTube и на Facebook страницата на Европа директно Стара Загора.